Директора. Да закрия директора. Закривам! Браво! Закривам! Много ми беше забавно, много се притеснях вчера, че какво започва, какво се случва, какво ще бъде, точно нямах никаква идея. И като започна всъщност идва една лекота и някакво облегчение на всичките, примерно, дни, в които един или два месеца ти си нещо си полагал труд, но нямаш никаква идея какво ще се случи в този ден. Знаеш, защото сме леки хора. Много се кипи, че се получава и че... И че до оня ден имаше една изложба, която беше само тази в дъното. А сега, днес, имаме пълно ателие, което много хубаво. Хубави хора, хубави артисти, които се представят. А зрители? А зрители! Един клад, такива зрители не сме имали сега. Радва се и това ме кепи. Да, имаме обещание за утре. Ето на Ира нещата вече. На Ира започва. И канец. А утре нейния перформанс ще ми е доста интересен. Да. Ако искате утре в 10, мога гледате при Юрий Дачев в предаването Рецепта за култура. Който се събуди, да. И да ме видите до средата, горе-долу съм окей. После идваш се притеснявам и нещо ми става. Ще видите, не знам, аз съм ще даде аз една класа. И започвам да говоря странни неща. И това си забравям долу. Това е тесно, шура. Аз не съм се виждал да кажа. Не, чак толкова, но обърках няколко дума. Втора... БДТ2. Да, БДТ2 и... Браво!